Астън Вила в предишния кръг. Има усещане, че някакъв технически проблем не позволи на режим. Деле Али. Несполучливо негово отиграване. Брилянтно обръщане. След това пас за Парот. Лукас Моура. Трой Парот. От първото по време. Вероятно минимално ще бъде добавеното. Ако изобщо има. На двете стартови 11-торки. Двубоя вече е в ход. Бен Дейвис. После Лукас Моура опита да му отнеме. Трой Парот опитва да се бори за топката на Косъм беше. Накрая красиво. Измъкна се тук от Просър. Сега Парот. Дейвис за Парот. Може би има възможност Тоттън в контекста на футболните връжди в английските стъса на Том Истман, партньора на капитана Люк Просър, обаче владение на Колчестър. Деле Али сам между трима, намери начин да комбинира с Парот. Сениор пресече, но после Деле Али отново владя. Отново Парот и пак състава на домакините. Единствения реално погледнато. Ръвърскип. Парот. Парот. Но Косово до футбол от Висшата лига. Отново подаване към него, което дойде от Бен Стивенс. Комли. После Ланяма. Деле Али. И Парот стреля. Не успя да намери очертанията на вратата. В кавички. По-скоро в другото, което казват, че 5 години са доста време и може би играчите вече твърде много се свикнат. За Колчестър. Ако евентуално Колчестър остане Тотъм, това ще е вероятно най-голям ъгловия удар. Към близката града. Пазен добре. Наближава 60-та минут. Спечели отбора му. Центрира към далечната града. Продължава да владее. Пада в наказателното поле. Безучастен. Остава рефера все пак. Който се отвори пред Трой Парот. Тази смяна за сега не. Ериксън също влиза в игра. Другия дебютант Трой Парот също напуска.